Докторе! Докторе! Да. Помогнете ми! Ухапваме депутат! Шегувате ли се? Заповядайте, седнете. Депутатите обикновено не хапят. Най-много литър, два, три кръв да ви изпияте тук от врата, ама чаква ли да хапят. Вижте какво ухапваме по ръката му, ухап. Вижте, вижте, вижте. Ма то ви липсва точно този пръс. Ето, вижте, тук всички. Да, а тук, да, да. Ето, едно, две, три, четири. Да, да, едно, да, две, да, три. Да, така е, така е, така е. Докторе, не се чувствам добре. Седнете, седнете, се успокойте. Седнал съм разположат. И пак не се чувствам, да, добре. Леле, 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 какви зъби е извадил. Нали? Така го е, направо го е с... От един път го ухапа. Абсолютно. С резци се едно е работил. И кога ви охапа? Ами, кога? С нощи. С нощи? С нощи. И вие, вие сте чакал сте цяла нощ това да мине? Мислих си, че е някакъв безобиден депутат. А, да. Не го познавам. Mm-hmm. Не го познавам. Някакъв нов сигурно. Абе, нов, нов, колко да е нов? Няма безобидни депутати. А точно пък новите те па са най-пагладни. Ама той изглеждаше кротък. Да. Много кротък, един такъв хрисин. И так му подавах една обществена поръчка и той... За ръката ме. Е, вие не знаете ли, че ако на депутат му подадеш пръст, той ще отхапе цялата ръка? Лекарства някакви пихте ли за това нещо? Противоалергични. Само това? Не взехте ли веднага антидепутин? Депутин ли казахте? Депутин, антидепутин. Русия е наш исторически приятел, но в същото време не бива да загърбваме нашите евроатлантически партньори. Да. Положението май почна да се влушава. Започвате да говорите с клишаци. Това е първата фаза на заразата. Докторе, помогнете ми. Ухапването от депутат може да има много лош край. Охо, охо! Ми ето, ето. И тя кожата ми е станала много дебела, бе. Че вие вече не чувствате нищо, гле. Е, гле. Гле. Не знам, ще трябва да ви отрежем ръката поне до тук, да не тръгне отровата към цялото тяло. Докторе, не можем ли да спасим ръката? Не. Слюнката на депутата е високотоксична. От нея губите представа за време, реалност, не виждате народа, не чувате изобщо проблемите му. Ето, ето, ето. Ето. Ама Бог, докторе, моля ти се, бе. Ето, ето. Как ще взимам, ако ми удрееш ръката? Как? Как ще взимам, ако ми удрееш ръката? А? Моля ви се, моля ви се, бе. Ето, виждате ли, инфекцията се разпространява много бързо. Вече сте във втора фаза. Ето, ето, втора фаза се появи. Докторе, гледам тук комуникативно място на близо паркинг. Има центъра е на две крачки. Дай и някаква обществена сграда да вдигнем тук, разреши. Мога по така. Много ви моля, седнете и се успокойте. Тази сграда е паметник на културата. Седнете и се успокойте. Не ми пука за културата, докторе. О, става по-зле. Трета фаза, трета фаза. Моля ви се, господин, хайде по-бързо да ви прегледам, че вънка чака един дядо с болно сърце, баба с диабет, има цяла опашка. Изобщо не ми пука за пенсионерите, докторе. Ужас, четвърта фаза. Изпускаме ви. Вие вече сте се превърнал в депутат. Аз съм слуга на народа. Ела, бе, електорат. Ела! Моля вашите още по-силни аплодисменти за прекрасните, че и млади певици For Magic! I know you're worried, but you're not alone. In different places we can find our own. Cause this is what a fair was for. Escape is only through the door. Vegeta irado, Vegeta irado, Vegeta irado. Moribunda is inside. Nacida vida, nacida vida, nacida vida. Morir.
Уважаеми зрители, останете с нас и след рекламите, когато ще видите един хитър лекар. Забелязал съм, че повечето лекари имат две възможни диагнози. Едната е какво се оплакваш, като можеш да ходиш. А другата е чак сега ли се сети да дойдеш? Добре дошли при най-изобретателния доктор на света. Пицата. Поръчали сте пица? Нали? За тука пицата? Нещо много блед ми изглежда. Я седнете, седнете. Да. Отвори се устата, да. Пишете, да. Отвори се устата, отворете устата. Кажете а. Изведете езика, Гърлото за червено, сливици надути. Сигурно имате проблеми с дишането. Никакви проблеми нямам, докторе. Супер се чувствам. Вчера един също... Дишите. Вчера един също беше супер, ама днеска му пращахме бърза помощ. Диши. Извинете, във вашето семейство имате ли хора, които да са със сърдечно-съдови заболявания? Не, докторе, нямаме такива проблеми. Айде, моля ви се, че бързам, имам още 3 адреса. Няма много време, не ми остава време. Вярно, наистина не ви остава много време. Ви слушайте, налепи в гърлото имате, подути сливици, участен пулс, тахикардия. А докторе, какво ми е? Може да е настинка, значи може да е фактически нещо още по-сериозно. Ще трябва да видим кръв, урина, скенер, ядрено магнитен резонанс, доплер, колоноскопия. Ядрено магнитен резонанс, ви казват, а? И колоноскопия. Не? Колоноскопия, дължите ми 12 лева. Без вие ми дължите 40 лева за прегледа. Какво? Аз не съм дошъл на преглед. Аз не съм идвал за преглед.
Е, не сте дошли, ама и я ви прегледох. Ние болни хора не връщаме. Вижте какво, щом така бързате, както казвате, оставете ми пицата и сме квит. Нищо не ми дължите. Така ли? Да, дайте ми пицата. Добре, ще ви оставя. Вие бяхте поръчали голяма пеперони с екстра салам. Ох, да. Екстра сиренце. С повече салам. Да, екстра. И чеснов сос. О, да. Да ви кажа, вие наистина сте голям доктор. Аз нещо не се чувствам на последно време. Балко съм настирал. Това беше всичко от нас за тази вечер. Довиждане до следващия път, а до тогава помнете, не карайте колело без ръце, за да не едете после без зъби. А сега ще останете без дъх, защото е време за невероятния танц на момичетата от балет No Name! You know?